Здрасти! Аз съм Пликатор и фанелката цепи мрак тук. Някакъв скинхед. Така, това е влог сега. И да отиваме към другата стая. Тук в нас е някакъв пълен ужас, такова. а, някакви ремонти има. Чуди си, че сега как ще пусна телевизора, че... О, копчето светна зелено. Нека бъде светлина! И така не стана светлина. Какво стана, бе? О, да! What the fuck? Какво стана, бе? Тук това нищо не се чуе. Да, добре. Да ви кажа, че скоро може да... Понеже, нали, тук е компютъра, тук е телевизора, уредби, субвуфери, DVD-та, глупости, приемници. Съвсем скоро може да правя геймплей, в смисъл такъв на ето този телевизор, не виждате го. Плазма си е, всичко точно. Кабел е свързан към телевизора, само трябва да се свържи към самия компютър и играе ролята, нали, на монитор. Нещо страшно, е уникално. Много яка графика вади като цяло и много приятно се играе. Ще видим как ще такова. За бога, какво снимам та. Чакайте сега. Тук клоните. Ето, тук виждаме телефона. Това е така. В момента декстопа. Нещо ново, какво да ви кажем. Значи приехме в екипа UPG долу на 951, мисля, че беше. Много точен пич. Един момент само да му отговоря. Пише малко бавно, защото пише с едната ръка. Оговаряме си тук до вечера да си говорим. Екипа. Гледайте за какво става въпрос сега. Тук икони, глупости. Някой беше казал, че че не сме снимали клипове. Гледайте сега какво става. Значи, тука, горе от тука до тука, това са лоу клиповете на Жужо. Тук интротата. Тук това е на Бело Белисимо, фифата, който още не е качен. Отдолу има Майнкрафт на гепатата. Минаваме към локален диск D. Ето това тук, всичко е клипове. Така, които още са за обработка. Тук в Gameplay BG. Всичко е клипове отново. Тук на Радо. Тук за Gameplay BG, дето влогове. Влог, който още не е качен, и на Виктор Му. Тъй, че имам някъде около към 50 гигабайта клипове. Не вярвам, че това не са много клипове. Ето го и профила на Gameplay BG. Доживях да те видя. Вати коментара. Тя Макс, какво става тук сега? Да, тук това е за Тоха, дето. Ново съобщение от ББ Димити. Добре, и да не си фристис от YouTube, ако си съм гледал твоите клипове на БГ коментари. Мога ли да... Може ли да е на БГ Крис? Извинявай, че питах това. Какъв Крис, бе? Не е... Крис. Един момент само. Стой така. Писах не е Крис, аз съм Пликатор. Добре. И това е тук. Тук си продължава да си работи. Като цяло, ето ми ги пумите, ето ми ги другите пуми, тук трябва да са. Ще сега ни светна лампата, че е така. Ето ми едните пуми, ето ми другите пуми, ето ми третите пуми, Ферари. Тук са и на Дукати пумите. И чакай, трябва да има още... Да, ето тук има още и пуми, но не се виждат. И като цяло, тези са и най-новите.
се, че трябва да пестим енергия. Като цяло, това е нещо като влог, няма какво да правя при Даскал. Трансет, както знаете, снощи също направи влог, в който едва го навих да се покаже. То не да ни го навия, ми навих го, сега не мога да го спра. И това е като цяло от мен Ампликатор. Давайте заявки за за геймплеове, за влогове, какво искате да видите и скоро също така започваме гейм новините. Чао от мен Ампликатор и приятен ден!